Сега трябва да ви кажа, че ако вие създавате готино съдържание, трябва да стискате палци конкуренцията ви да не вижда това видео. Здравейте, приятели! Аз съм Никола Ючев, вие сте с каналът на E-Commerce Academy и днес искам да си поговорим за един изключително полезен и в същото време доста малко познат инструмент на Google. Поне аз така смятам, че е малко познат, защото направих леко проучване сред свои близки и познати, оказа се, че много малко от тях го използват, а те са всъщност доста технологични. Става дума за Google Alerts. Само след мъничко ще ви покажа как може да го използвате за лични цели и за бизнеса се разбира се, но преди това, ако не сте се абонирали за нашия канал, го направете от червения бутон под видеото, а също така може да оставите и един лайк. както вече ви споменах, Google Alerts е изключително интересен инструмент. Той ви помага да следите дадена тема в онлайн пространството, като заложите ключови думи за нея. Да речем, че искате да сте винаги информирани за тема, свързана с любимия си баскетболист Леброн Джеймс или пък любимата си изпълнителка Бионсе. Може пък да искате да проследите конкретна информация за компания, за която искате да се закупите акции. Няма никакъв проблем. Залагате името и в Google Alerts и всеки път, щом тази компания биде спомената в даден блог, влог или пък някъде другаде в интернет пространството, веднага ще получите имейл нотификация. Показвам веднага на екран как се случва всичко това. Отиваме на google.com на на черта alerts и изписваме информацията, за която бихме искали да получаваме нотификации. Изписваме LeBron James ето тук излиза доста, доста информация, тъй като, както знаете, Леброн Джеймс е един от най-популярните баскетболисти в света в момента и за него има безброй много статии. Това, което трябва да направим, за да можем да бъдем информирани за това, което искаме, разбира се, на първо място можем да направим настройки колко често да получаваме информация за това, което търсим. Източниците на информация, било то блогове, новини, видео, книги или пък дискусии, които търсим езици, на които искаме да получаваме информацията, региони, от която да идва информацията и колко а, от тези резултати всъщност да идват при нас. Дали искаме да получаваме всички резултати или най-добрите. Тук изписваме, разбира се, своя имейл, който, на който искаме да получаваме нотификациите си и натискаме Create Alert. Можете да правите повече от един. Alert, можете да го правите за различни теми, всъщност можете да го правите за безброй много теми. Сега обаче ние в този канал не сме се събрали да си пълним почтата с информация за баскетболисти, певци, инфлуенсъри или пък някакви други. Тук сме за да правим бизнес. Сега ще ви покажа как Google Alerts може да работи за вашия бизнес. На първо място, вероятно, ще ви бъде интересно да научите как може да използвате Google Alerts, за да разберете когато някой пише за вас и вашия бранд в мрежата. Това, което трябва да направите е да напишете вашето име или името на вашия бранд в полето в Google Alerts, след което да минете през настройките, да напишете своя имейл и всеки път, щом някой напише нещо за вас или вашия бранд в онлайн пространството, вие ще получавате нотификация. Е, може би тук сега ще се кажете, какво пък ме интересува? Ако някой напише нещо хубаво за мен, чудесно. Ако някой напише нещо лошо за мен, няма лоша реклама. Е, не сте прави. Нека да ви кажа как да се възползвате от информацията, която ще получите чрез Google Alerts. На първо място, ако някой напише нещо за вас в онлайн пространството, но е пропуснал да постави линк към вашия сайт, можете да се свържете с автора на конкретната статия или написаното в интернет, за да го помолите да постави линк към вас или вашия сайт. Това ще подобри вашето SEO и ще ви помогне да се класирате по-добре в търсачките. Ако пък мнението, което намерите за вас е лошо, негативно, някой ви е нахейтил, то тогава вие ще имате информация, че се е случило нещо нередно при конкретна поръчка или пък при взаимоотношение с даден ваш клиент. Може да не сте информирани от вашия екип за това. Също така може да поместите коментар, може да се окаже, че хейтът е от неоснователен. И последното нещо, което може да направите, ако е свързано с поръчка на даден клиент и вие не сте разбрали, че има нещо нередно, може да издирите този клиент по вашите поръчки, да се свържете с него и да оправите неразборията. Може би тук е важно да ви кажа, че ако искате да не получавате информация от Google Alerts всеки път, щом вие напишете нещо за вашия бранд, защото това знаем, че се случва често, можете просто да напишете минус и по този начин ще изключите вашия сайт от резултатите, които ще получавате. Второто нещо, за което може да използвате Google Alerts е да следите вашата конкуренция. Защо това е важно за вас? Ами, трябва да сте в час какво правят те. Трябва да сте в час Както какво пишат те за себе си, така и какво пишат другите за тях. Да речем, че попаднете на статия за ваш пряк конкурент. Тази статия е написана от блогър. Това означава две неща. Този блогър или прави спонсорирано съдържание за вашият конкурент, или прави безплатни ревюта на продукти във вашата ниша. И двете неща могат да са позитивни за вас. Свързвате се с блогъра и при първия случай, ако прави спонсорирано съдържание, предлагате му да направи съдържание и за вас, като заплатите сумата, която той ви поиска. Втора опция. Ако той прави безплатни ревюта на продукти във вашата ниша, може да му предложите да направи и за вас. Така. Както конкуренцията се е появила при него, така ще се появите и вие. Ето още един пример. Да речем че получите нотификация от Google Awards за негативно мнение към ваш конкурент. Това е страхотно. Вие може да се включите в дискусията, може да направите коментар под това негативно мнение, защото не подценявайте силата на коментарите. Много често тези коментари биват почетени от самите статии, към които са оставени. В коментара може да напишете добри думи за своя бранд и така да накарате този, който е оставил негативно мнение за вашата конкуренция, да дойде и да стане ваш клиент. Внимавайте обаче, защото много често хейтерите хейтят както един бранд, така и друг. Това може да се окаже негативно и за вас. Ето ви още един начин, по който може да използвате Google Alerts като следите ключови за вас теми. Да речем, че вие сте в темата здравословно хранене. Ами просто в Google Words въвеждате здравословно хранене и така, щом тази тема излезе някъде в интернет пространството, вие ще получавате нотификация. Това ще бъде важно за вас, защото всеки път, когато има дискусия или тази тема бъде написана някъде в блог статия, вие може да се включите с компетентно мнение или коментар и по този начин да покажете, че сте експерт в темата и хората да започнат да ви следват или да започнат да посещават вашия сайт. Също така може да използвате тази тема, за да се вдъхновите да пишете вашите статии във вашия блог. Всички знаем колко изчерпващо е понякога да прави съдържание. Идва един момент, в който си мислиш, че си изчерпал всички теми, изговорил си всички думи и вече няма какво да кажеш или напишеш. Е тук на помощ идват креативните конкуренти. Можем да взаимстваме на някакви теми от тях, но внимавайте, защото ако ги украдете напълно или взаимствате съдържание от тях без да го коригирате, това също може да бъде открито. Сега ще ви кажа как. Както вашите конкуренти, така и вие може да намерите съдържание, което е напълно едно към едно откраднато, като просто абзац от вашето съдържание заложите в Google Alerts. Така, ако някой използва това съдържание и го публикува едно към едно в онлайн пространството, вие ще бъдете информирани и така ще знаете, че някой е откраднал ваше съдържание. Сега трябва да ви кажа, че ако вие създавате готино съдържание, трябва да стискате палци конкуренцията ви да не вижда това видео, защото тогава ще ви последва и ще започне и тя да ви догонва с качественото съдържание. А ето и няколко чисто технически съвета, които ще ви помогнат да използвате Google Alerts по-добре. Ако искаме да търсим по-сложни словосъчетания, без да се заринем с информация на мейла си, то най-добре е да използваме кавички. Можете да използвате знакчетата плюс и минус, ако искате да включите или пък изключите конкретна дума от това търсене. Тези знакчета отново трябва да са в кавичките. В примера, който дадох в самото начало на видеото, видяхте как да включите или изключите търсенията от вашия собствен сайт или от други сайтове. Така че няма да го показвам отново, може да се върнете и да го видите. И за финал още един съвет. Може да си направите един отделен имейл, на който да получавате нотификации от Google Alerts, тъй като ако сте в гореща тема и има много информация по нея, в един момент ще започнете да получавате доста нотификации. Също така, ако е важно да получавате тези нотификации, този конкретен имейл ще ви сигнализира само тогава, когато има важна за вас информация. И тези важни писма няма да се смесват с останалата ви поща. Е, приятели, надявам се да съм бил полезен с информацията за това как да използвате Google Alerts. Ако на вас ви хрумват също добри идеи как да го използвате за други неща, може да ги поместите като коментар отдолу под това видео. Ако сте нови за канала и все още не сте се сабскрайбнали, може да го направите от червения бутон. Също така, може да оставите един лайк. Сега тук до мен ще се появят няколко видеа от каналът на e-commerce academy, които горещо ви препоръчвам да изгледате. Аз съм Никола Ючев.